Здравейте, аз съм Павлина от сайта Ащита и е време да изтеглим победителите в нашата съвместна игра с София Филмфест, която ще донесе тези две покани на двама души, които са отговорили правилно на нашия въпрос. Поканите са за филма Карл, който е тази вечер в програмата на фестивала. Попитахме ви кое е първото име, под което излиза романът Карл на Патриша Хайсмит. Верният отговор е Цената на злата. Всички 19 души, които се включиха в играта, са дали верен отговор и техните имена са в ето този буркан. Сега ще изтеглим победителите, които ще могат да гледат този филм. Първият победител е Симона Найденова. Така. Вторият победител е Таня Германова. Така. Честито на печелившите. Нека те ни пишат на Facebook страницата на Ащита, за да разберат как да получат своите билети и се надяваме тази вечер филмът да им хареса.